Привет на всички! Днеска отново ще бъдем заедно, за да продължим с нашия материал, с втората част на синдрома на самозванец, с който работихме миналия път. Както ви бях обещал, във втората част ще прегледаме някои неща, които тогава нямаше как да направим в първото видео, така че ако имате свободно време, останете заедно с мен, за да направим заедно този материал. Няма да се ангажирам с това колко ще продължи, колкото толкова. Искам да ви благодаря напълно сърдечно и искрено за вашите коментари и обратна връзка. Беше ми наистина много драго да ги прочита и се надявам да продължа да оправдавам вашите очаквания със следващите материали. Знаете, понякога някои стават по-хубави, други не чак толкова, ама зависи и от хората. На някои са интересни едни неща, на други неща, а пък понякога просто нямам какво да ви кажа, така че като нямам какво да ви кажа, по-хубаво да се мълча. Сега в предложението, в един от коментарите имаше една много добра идея, която веднага се откраднах. Това е темата за безсънието. Аз благодаря, че ме я подадохте. Обещавам, че ще се опитам да поработя по нея. Аз малко по-рядко правя видеа с оглед на моята работа, но така ще се постарая до края на юни. Надявам се да успея да го направя. Знам, че е малко голям период, ама когато тогава. Така че благодаря още веднъж. Наистина ми беше много драго да прочита вашите топли думи. Преди да продължим към мускулната броня, за която ви обещах да ви разкажа, ме позволете само нещо, което не можах предния път да ви спомена. Само единствено ще бъде, понеже тук са няколко. Това, за което исках да ви споделя, да ви обърна внимание, беше едно наистина много съществено нещо. И това е културата или стремежа към перфекционизъм в нашето дигитално огледало. Това, скъпи хора, наистина много актуална според мен е тема, в която ние всички ежедневно така се движим, къде по-осъзнато, къде не чак толкова. Обаче истината е, че почти всички, да не казвам всички, боравим с платформи, с социални мрежи, канали и така. Вие по-добре най-вероятно от мен ще ги знаете. Където обаче, какво се получава? Получава се това, че ние виждаме един готов продукт обикновено, като примерите са най-различни, успели личности, спортисти, музикални идоли, модни икони, инфлуенсъри, ако щете, и така нататък. И понякога, разбира се, съвсем обикновени хора, така че тук избора, така да се каже, е доста голям. И какво се получава? Получава се, че ние виждаме точно този готов продукт, който показва една отработена вече практика, едно перфектно музикално изпълнение или една перфектна визия, ако щете. Един хубав, строен човек, така добре сложен, или една красива жена, и което веднага изпраща като че ли един така импулс към нас: гледай хората колко добре изглеждат или колко хубаво пеят, пък аз даже не мога да се наведа, защото с това шкембе от една година не мога да клекна. Истината е, че това нещо обаче трябва много внимателно така да си го анализираме, да си даваме сметка, че всъщност в много от случаите там за това нещо стоят години личен труд, много мотивация, много себеотрицание. Конкретно говоря за спорта, може би за изкуството, и там просто няма как да стане по друг начин. Сега за визията ще бъда, по-скоро ще премълча тук, защото там има някои преки пътища, ама да, знаете какво имам предвид. Може би най-вече идеята ми в това беше да маркирам точно това, че когато сравняваме нашето вътрешно с чуждото външно, там малко извода е така неизбежен понякога, че всички останали знаят и могат, а пък аз нищо не мога и нищо не знам едва ли.
и с това ние трябва да се работи много, много адекватно, бих казал. Сега аз, понеже съм от град Ямбол, вие може би знаете, може би не знаете, ама така ето, опитвам се да говоря правилно и вярно, обаче, както всеки регион, така и в нашия регион, някои думички си ги казваме, така сме си ги приели за нормално. Вие, ако сте от някъде по-далече, може и странно малко да ви бъде. Така че, ето, предварително се извинявам. Аз съм от град Ямбол и ние тук така си говорим. Сега, като продължим нататък вече, драги хора, отиваме към мускулната броня. Понеже няколко пъти вече споменах за нея, както в това видео, така и в предното, мисля, че вече е време да кажем за мускулната броня. Преди да пристъпя към него, имам един материал, може да погледнете и в сайта ми също го има. Не помня вече имаше ли видео за него или не, ще ме извините, но той се казваше какво прави тялото, когато съзнанието мълчи или нещо подобно. Ама такава беше смисъл. Нали, как се проявява напрежението в тялото, когато неизказаното вземе връх и прочее и прочее. Защо го казвам? Казвам го, защото ми се струва, че този материал ще ви бъде полезен, ако искате, може да го погледнете. Мускулната броня или къде живее страхът от разкриването при самозванеца. Искаме се обаче да поясня, че когато казваме самозванецът или измамникът, драги хора, ние ги казваме в кавички. Нали, самозванецът в кавички и измамника в кавички, защото всъщност тези хора не носят този смисъл думата, че те сега съзнателно са дошли тук да наизмамят. Нали, те по-скоро са хора, които страдат, които се борят с неща в себе си, така че измамника тук е в кавички. Синдрома на самозванеца не е само мисъл в главата. Той е всъщност един реален проблем, с който много хора се борят от години и което логично се отразява не само в мисълта, ами се отразява и в тялото. И всъщност това е мускулната броня, която сега ще разгледаме. Тя е съставена от 3 големи части. Разбира се, те са повече, ама за да не става прекалено дълго, съм ги подредил в 3 основни категории и започваме от челюстта и гърлото. Сега материала, който е пред мен, пояснява, че това е века на неизказаното. Нали, точно нещата, които този човек не може да изрази, не може да каже, защото той, ако можеше да ги каже, това вече щеше да бъде по друг начин за него. Ама понеже той не го прави, нали, това нещо то се наслагва, така се трупа във времето, знае, че то с години продължава. То не е за 1-2 часа да кажеш, айде майната му, нали, ами се продължава. И всъщност при тези хора това, което се получава е, че постоянно се стискат зъбите, постоянно челюстта е под напрежение и това, което, нали, пак казвам, че продължава във времето, всъщност е страхът, че ако кажеш не знам или не мога или имам нужда от помощ, тогава тая маска ще падне. Да. Следващата зона, това е раменния пояс, рамените и горната част на гърба. Сега тук, нали, това си е доста така класическа зона, бих казал. Но тук това, което се получава, че всъщност от това постоянно напрежение, което хората изпитват, нали, това се е вече някаква реакция на защита. Просто ние се свиваме, за да запазим, нали, тук тези чувствителни зони. Знаете, врата е една доста деликатна част. В материала е упоменато, че ние носим товара на чуждите очаквания, с което аз съм съгласен, разбира се. Обаче, пак казвам, че нали, тая зона всъщност е така доста събираща, нали, доста неща лягат точно тук. И тогава, когато човек е напрегнат, когато е тревожен, ние много често всъщност заставяме по този начин. Начинаещите мотористи доста ясно го осъзнават.
Защо мотористите, начинаещите? Защото тогава, когато се стегнеш, ти няма как да управляваш мотора, защото тук всичко то като стане стегнато и ти вече всяко мърдане на тялото се предава директно на кормилото. И затова мотористите, като че ли една идея, работят с това малко повече, повече го виждат и го усещат. Да. Така че, може би трябва да вземем малко пример от мотористите и сега да се опитваме да се анализираме добре, ама защо аз в момента съм толкова стегнат, защо постоянно стоя по този начин, какво ме тревожи. Нали? Продължавам нататък. Последното от този панел, това е дишането. Сега за дишането, знаете, това нали, знае се, че е по този начин. За дишането при в контекста на синдрома на самозванеца е плитко и високо. Знаете, тогава, когато човек е спокоен, то е обратното. Нали, то е плавно, равномерно. Когато сме напрегнати, дишането е плитко, очестено. Какво се получава? Получава се една лека или не много лека, но зависи пак. При синдрома на самозванеца е по-скоро едно фоново такова. Една лека, но непрекъсната хипервентилация, която, както прегледахме в първата част, всъщност поддържа амигдалата в активност, което пък не позволява на нервната система да превключи в режим на релаксация и спокойствие. Сега ще се опитам много набързо, но понеже ми се струва важно, тук ще отворя една скоба специално за дишането, заедно с нещата, които вече ви казах. Ако следите моята работа, това нещо вие ще го знаете спокойно. Сега може да отидете си налеете една чаша вода, защото вие вече сте го чували, или да прегледате някои известия. Ако обаче не сте, останете. Аз работя с един апарат, който всъщност прави биологична обратна връзка. Това е апарат, който много активно работи с дишането и аз затова предпочитах да ви го кажа сега това в този панел. Този апарат с сензорите, които се носят на ръката, те просто отчитат данни, нищо не правят, не болят, не сърбят и така нататък. Отчитат данни за нашия пулс и кожна проводимост, които обаче данни преминават през компютърна система и се визуализират на монитора. И аз за по-удобно съм сложил един голям монитор там, където стои клиента и един има пред мен. Ама те показват едно и също. И какво се получава? Получава се това, че ние виждаме реалните маркери на напрежението, защото те на монитора това се вижда. Ние постоянно виждаме пулса, кожната проводимост и по тях се ориентираме. И какво правим с клиентите? Ами тренираме. Това е буквално, драги хора, една истинска тренировка. Тренираме в умения за плавно дишане. Нали, като чуете дишане, веднага човек си казва, това не е голяма работа. Обаче се оказва, че е голяма работа, защото ние ако можем да се научим точно плавното дишане, ние какво правим? Ние буквално лъжем мозък. Защото, ето знаем, видяхме и тук, когато дишането е спокойно, съзнанието се, когато дишането е плавно, съзнанието се успокоява. При синдрома на самозванеца какво се получава? Те постоянно са напрегнати и дишането става плитко и са под напрежение, малко като омагьосан кръг. Така че за хората, които сте по-близо тук до нас, в нашия регион, ако искате, помислете, това е една наистина много добра практика. Не е много скъпо, бързам да ви успокоя. Така че ако решите, обадете се някой ден, дори само да пробвате, мисля, че ще бъде много полезно. И това не изисква никакви лекарства и нищо не се пие тук. Разбира се, не е магическо, то си има своите граници, ама за някои по-леки състояния бих казал, че е идеално. Така, затваряме този панел и отиваме към това, какво може да се направи. Аз ще говоря от гледна точка на това, което аз виждам като възможност през моята работа. Аз не съм най-големия психолог, не съм така. Мога да ви кажа това, което аз така съм видял в работата и което намирам за подходящ начин, ама това не означава, че няма и други начини. Просто аз ще ви представя моя начин, с който аз работя.
Аз работя с EMDR терапия, която в годините назад трябва да ви кажа, че особено в нашия град тотално никой не беше чувал преди 5-6-7 години. И всъщност аз съм първият специалист в Ямбол, който работи с EMDR. Не го казвам за да се похваля, просто го казвам, защото е така. То си има и плюсовите и минусите. Нали, когато тръгнеш да правиш нещо, което никой друг не прави и хората не познават, има някои плюсове, обаче си има и доста минуси, за които вярвам, че сами ще се сетите. Сега във времето има и други колеги, EMDR така доста, бих казал, нашумя, доста стана модерна в някаква степен, което не е лошо да има повече хора, които да работят, което пък показва, че явно тази школа върши работа, нали? За да ходят хората, за да има други колеги, значи толкова не работи, хората нямаше да се занимават с това. Защо EMDR? Аз малко с английския не съм на ти, но това е съкръщение, абревиатура Eye Movement Desensitization and Reprocessing. Чак не мога да повярвам, че го казах на един път. Ама по-нашему казано, това е повторна преработка на информацията. Защо е важно да се поясни, че е повторна преработка? Вижте, в EMDR няма някакво убеждаване, тук няма някакви извесени теории на Платон, на Софокъл и така нататък. Тук има една работа. Има една практика. И тази работа обхваща вашите лични фрагменти от информация, или казано по-нашему спомените, защото реално спомена е носител на информация. Видяхте в предната част за децата, като говорихме, то е реално все точно това. Нали? И ние какво правим с клиента? Таргетираме се тези елементи, които са травматичните за него, защото в синдрома на самозванеца все е точно по този начин. И това, което се опитваме да направим и правим, смея да твърдя, е ние да подложим на актуализация тези фрагменти, защото те, вижте, не са само травматични. Травматичното е останало запаметено в съзнанието на човека и то вече стои по този начин. Обаче има и други неща, има опит, има друга гледна точка, ако щете, има неща, които този човек е пропуснал, защото вече черногледството, като сложи отпреди стъклото, нали, то каквото и да се случи, ти сега го прекарваш през този черен филтър. И така се работи с EMDR. Много кратко ви го казвам, защото все пак тук идеята на този материал е друга. Ако искате, може да погледнете, има доста информация в моите видеа за EMDR, така че няма да ви занимавам повече с това. Но това е едно от нещата, което може да се направи и в синдрома на самозванеца. Аз бих казал, че това има доста добър потенциал да стане както трябва. Разбира се, има други школи, има други методи, има други варианти. Аз пак казвам, давам ви това, което мога да ви дам от практиката. И аз работя с EMDR, нямам 1000 школи, така че да. Драги хора, с това завършваме втората част на това видео, в която се позволих малко да изляза от контекста, малко да кажа някои други неща, ама нали пък идеята в края на краища е нещо да се споделим, нещо ново да научим, така че това беше моята идея. В заключение това, което исках да ви кажа, че синдрома на самозванеца не е признак, че сме слаби. Синдрома на самозванеца е нещо, с което се напускаш границата на личния комфорт, нещо, с което се предизвикваш, обаче трябва да го направиш осъзнато. Защото докато го правиш така, както си го правил 5 години назад, общо взето ефекта ще е същия и ще стягаме зъбите, и ще стискаме зъбите и ще стягаме рамените, което не мисля, че води до нещо полезно, така че просто трябва да се направи по-осъзнато. Така на думи всичко е много лесно, знаете, че в практиката е по-различно. И не случайно има хора с нашата професия, които да помагат, да асистират на човека и нещата да се случат по-лесно, бих казал, и по по-добър начин. Това е от мен за тази вечер. Надявам се този материал да ви бъде полезен, да ви бъде приятен. Ще се радвам отново, ако решите да оставите кратък коментар или идеи, винаги са добре дошли, а пък ако няма, да сме живи и здрави. Пожелавам ви хубав ден или хубава вечер, зависи кога гледате това видео
и надявам се до края на юни да се видим отново. Чао!